Как? Това правя в момента. Аз не, ама иначе готина идея, искам просто някакво с застилка. Ама по-пасно според мен. Добре, че Мира да въпроси. Как ни е прибило някакви идеи? Беше на път, на второто препятствие. Ти че ме да толкова тежък бе? Да. Колко Иванка има още половин час да караме бе? Айде, нека ти си човека. Чакай, държа ли го опротък? Не, се така. Айде, скачай. Чакай да мине човека. Айде, давай. Давай, дигни краката! Ванка, влез кълта! Давай, Иро, дигни краката! Аре, влез кълта! Чай, ще се наготах за това! Айде, давай! Аре, влез кълта! Мира, виж! Аз си влякай тук погъси! Дигай краката, влез кълта! Сега Стойчев ще влезе спокойно. Ваня, дигай краката! Дигай краката! Бягай, Ваня! Дигай, Митко! Давай в кълта! Така е! Браво, Митко! Бягай! О, как си бляха в газа! Бягай, Ники, бягай! Айде, легионери, продължайте в кълта! Давай, Митко, сам! Тук си бляха дълбоко. И друга, чакай ме друга. Пичай тук си, дай! Поискаш, дай тук! Какъв е този мазут тук, бе? Айде пак! Тук е по-лесно. Дай, напред, горе! На 4 крака се движиш по-лесно. Да! 4 по 4! На крака и ръце е по-лесно. Пази! Разпределение на тежестта на по-голяма повърхност. Извиняйте. Точно така. Тук ме се изправи, тук не са потъва много вече. Баси, майка! Айде, елате в кадър всички. Баш то мазут и кравишки голна. На Митко идеята ми хареса, ама не стигнахме до края, Митко. Твоята идея ми хареса, ама не стигнахме до края. Аз се поизмия тук. Аз трябва да измия стика малко. Мен ми останаха маратонките вътре някакъв път. Моите не. Сега иди, ще да си лепнеш ръце. Тук е там много скал. Там се чисти бранко. Рамбър. Вира! Добре. Вира! Вира! Бира! Бира ишкем, бе! Ще го скачаме върху.
Кое? Давай! Хоп! На две бързи крачки го взе. Не го скочи. Давай с засилка! Давай, Иро! Точно така! Тютюха се изкъпят. Това не е лоша идея по принцип. Мира! Бързаш за кошмара, а? После! Нека свършим! О, есе! Значи скача отдолу. Червените не е бомба. Чакайте малко да се изпразват. Това беше напрямо. Отдолу, отгоре, отдолу, отгоре. От готината. Айде, давайте си. Айде добре, защото... Айде да не са дошли други. Който? Скачи! Оп! Не е толкова дълбоко, колкото ми се искаше. Оп! Кой има стрита? Ваня, я дръж това, да пробвам се кача. Мога ти дам начало на скорост. Някой трябва да побути, то тук не може. Просто Мира, я дръж да бутам нещо. просто разтекла. Айде, нещо! Това си майката, как се качи? Дай стика и дайте ръце. Имаме стика, бе. Чакай, давай. Дайте, някой иска ли ръка? Маги отдолу. Ръка. Митко, ръка искаш ли? Аз ще напълна долу, бе. Чакай така на пункт. Thank you! Стопори се, че трябва да стана. Всички ли сме горе? Всъщност първо. Дай, бе. Чакай. Само хвани ме, нетко. Малка помо. Хвани ме. Хвани ме. Засили се. Чакай. Дай. Добре. След да стана свидетел на Давай да всичко те това, нали? спутам. Мира, я дръж. Секунда, стай. Секунда, чакайте. Мира, само гледай да не го бутнеш. Чакай, не. Чакай, имам друга идея. Митко! Ники, дай ръка. Чакай, аз ще тук да ги слагам тегла. Нет, който ти стика. Тя се удари. Ами не баш. Не ми... Я да видиш?
пробвам. Само ако има къде се фана. Мерси. Това е по... Тук е по-добре, да. Ами, мога ви подам крак, ръка няма да. Това е тук отстрани, мога да се фана, нали? Много е. Добре. Това още ли снима, бе? Да. Опа. Дай ръка сега. Пони се да кръка. Както ти е удобно. Айде, кой Тук... Чакай, че ще падна. Не е такова. Вземи се това. мръс? Да. Ей, там отсъдни малко. Нищо, аз снимам как. Аз ти умно кача с нещо. Две, три. Дай ръка. Чакай, няма упорен. Айде. Това е цяло. Пича следващото се баба майката. Кой, аз мога да снимаме, кой искаш? Леко. Ето тук си. Яма си ме как ми няма подобността. Това е малко грозно. Върни го отстрани, бе. О, да. Върни го. Бе, няма да го хвърлям. Ще спазим.